Здравейте! Днес с нас е наша студентка, която е участвала по програма Erasmus+ и е тук да сподели нейните впечатления. Здравейте! Може ли накратко да се представите и да ни кажете къде бяхте по програма Erasmus+? Да, здравейте! Казвам се Емине, студентка съм в трети курс Международен бизнес, като специалността ми се преподава на английски език. Била съм на 2 програми по Erasmus+. Едната беше в университета в Дубровник в Хърватия, а следващата беше в университета в град Сенайоки в Финландия. Чудесно! Какво ви мотивира да участвате по програмата? Първоначалната ми мотивация беше базирана на това, че програмите ще бъдат полезни за нас от академична гледна точка, но разбира се имаше и друг фактор, а именно това, че ще създам нови приятелства. Опишете преживяването си по програма Erasmus+, хубавите моменти, предизвикателствата, които срещнахте и като цяло вашите впечатления. Хубавите моменти не мога да ги сумирам като само един момент. За мен лично любим момент беше, може би, интернационалната вечеря. Тази вечеря има във всяка една Erasmus програма, която е краткосрочна, разбира се. Беше в Хърватия, където ние представихме всъщност традициите на България, представихме нашите танци, нашите истории и всички бяха доста впечатлени от това. Самата програма беше от така много участници, над 100 бяхме и имаше различни националности и България просто беше откроена. Повлия ли участието ви в програма Erasmus+ на бъдещите ви цели и кариерно развитие? Както споменах, аз съм студент по международен бизнес и като цяло самата специалност е доста обширна. Макар и все още да не съм намерила специфичния път, по който ще поема, вярвам, че участието в такива програми дава много насоки. Благодаря. Какво бихте казали на някого, който се колебае дали да участва по програма Erasmus+? Ще му кажа да не мисли много, със сигурност да участва, да влезе в платформата, да кандидатства, защото това е един риск, който поемаме, а по такъв начин, поемайки рискове, ние всъщност прескачаме границата на нашата зона на комфорт и така растем и се развиваме професионално и личностно. Какво беше най-ценното за вас в програма Erasmus+? Какво беше най-ценното за мен? Може би приятелствата, които създадох, не само с външни студенти от други университети, но и с студенти, които са от нашия университет. В първата програма, в която участвах, която беше всъщност базирана в Финландия, там бях напълно сама по време на кандидатстването и всъщност се върнах с още 10 приятели от нашия университет. И до ден днешно продължаваме да се срещаме и да си споделяме нашите идеи. Благодаря ви за участието, Емине. Беше ми много приятно. И аз благодаря за поканата и се надявам да има още много възможности за програми Erasmus+. Надявам се и аз.